Сребърната медалистка в скока на височина от Олимпийските игри в Рио-де-Жанейро и от Европейското първенство в Амстердам през миналата година Мирела Демирева записа личен рекорд за сезона за победата си на 17-то издание на Международния атлетически турнир Самарско знаме в Стара Загора. Спортист номер 1 на България за 2016 постигна 1,90 за първото място на стадион Берое. Демирева атакува и 1,94, колкото е нормативът за участие на световното първенство в Лондон през август, но направи три грешки на тази височина. Втора с 1,70 се нареди неустаряващата Венелина Венева Матеева, а трета с 1,65 завърши Елена Петрова. Денис Димитров записа две победи в Стара Загора. Възпитаникът на Валя Демирева и представител на местния клуб Берое се поздрави с успех в спринтовете на 100 и 200 метра. В късия спринт Димитров се наложи с 10.41. Втори завърши представителят на Бахрейн Саед Саад с 10.67, а трети финишира Николай Тодоров с 10.80. Малко по-късно Димитров беше най-бърз и на 200 метра. На 100 метра при жените се наложи сръбкинята Николета Симич с 11.82, следвана от Надежда Рачева с 12 секунди и от Карин Околие с 12.04. Олимпийският финалист от Рио на 400 метра Али Камис Абас спечели убедително бягането на една обиколка с 46.70. Живко Стоянов завърши втори с 47.29, а Астрид Криезу от Косово зае третата позиция с 48.12. На 400 метра при дамите победата заслужи представителката на Сърбия Тамара Саваски с 52.34.